Нека разгледаме как се използва функцията за вертикални мисии в DJI Pilot 2. Избираме Slope Route, летателен план и получаваме няколко съвета за безопасно и правилно използване. За прецизно позициониране и съображения за сигурност е нужно да бъдете свързани към мрежа за диференциални корекции. С физически бутон C2 оказваме обекта на интерес. През камерата с добавена реалност се визуализират габарити, които можем прецизно да преместим за пълно обхващане на фасадата. В ръчен режим е препоръчително да верифицираме равнината от добавената реалност, като най-добри резултати ще получим при успоредност с фасадата. Тази равнина може да бъде редактирана при нужда. След потвърждение на границите в ляв ъгъл има прозорец за параметризация на полетната мисия. Можем да дефинираме отстояние от фасадата, скорост на летене и ориентация на мисия. От Advanced Settings можем да променяме напречно и надлъжно застъпване, скорост на излитане и режим на снимане. Размера на пиксела е обвързан с разстоянието до обекта. При качване на мисията се визуализира кратко обобщение за параметрите на полета. След потвърждение на параметрите, мисията може да започне. Посетете страницата ни geovara.com за актуални цени и конфигурации на безпилотни системи гамата на DJI Enterprise и такива на швейцарския производител Wingtra. Предлагаме задълбочени обучения, подходящи за хора без опит и специалисти с желание да надградят знанията си за безпилотни летателни системи и тяхната пълна функционалност. В сайта ни може да намерите още професионални решения за геодезия, строителство и архитектура. Цялата екосистема се допълва от специализиран софтуер за обработка на изображения, интерпретация и визуализиране на генерираните данни. Не се колебайте и се свържете с GeoVara.